Братя мои, дойде времето, когато ще се молим за разбиването на завистта. Колко от нас, колко от вас, колко от нас са страдали от това ужасно нещо, това зло. Искам да ви поканя да помислите върху собствения си живот. Огледайте се около вас, във вашия дом. Може би има предмет, който представлява завистта, която изпитвате. Например, ако страдате от завист на работа, вземете нещо, което представлява тази област от живота ви. Ако във вашето семейство присъства завист, изберете нещо, което символизира този контекст. Сега нека се помолим заедно. Нека молим Бог за унищожаването на всяко зло, разбиването на силата на завистта. Нека тя вече няма влияние върху нас. Исус умря от завист и ние знаем колко разрушителна може да бъде тази емоция. Възниква, когато някой не понася успехите на другите, когато не приема победите на другите. Завистливият човек критикува, мърмори и се притеснява за доброто на другите. Преди да продължим с молитвата, кажете с мен: Господи Исусе, освободи ме от завистта. Защити ме от властта, която тя упражнява над живота ми. Нека не завиждам, а да се радвам на успехите на другите. Също така моля Господ да премахне от мен всеки дух на критика и съревнование. Всеки от нас има уникално призвание и не е нужно да завиждаме на дарбите или живота на другите. Това, което Бог прави във всеки живот, е уникално и специално. Той също е подготвил нещо за мен и аз му вярвам. Нека радостта на другите бъде моя радост и нека не изпитвам нужда да се състезавам с никого. Исусе, бди над нас. Амин. Махни цялата конкуренция от мен, Исусе. В името на Исус се радвам с тези, които се радват, и плача с тези, които плачат. Бог ще донесе много победи в живота ви днес, провидение и защита. Слава на Бога, че сте тук. Искам да ви поканя да вземете кръст в дома си, да държите разпятието си и да пеете с мен. Господи Боже на любовта, Боже на милостта, Небесни Отче, всички пълни с благодат, в името на Господ Исус Христос, моля те да ме освободиш от всички видове суеверие и страх. Може ли да не вярвам в злото око или нещо, което завистта може да причини? Приютявам се под Твоята защита. Амин. Помнете, че онези, които са защитени от Бог, не трябва да се страхуват от завист. Не изпадайте в суеверия. Вашата защита идва от Господ. Любов, Боже на милостта, Небесни Отче, всички пълни с благодат, в името на Исус Христос, идвам да те помоля да разбиеш сега цялата зла сила на завистта, която другите таят срещу мен. Всяка проклета машинация, всяко подло действие, което е практикувано, за да попречи на просперитета ми и заплахи срещу всичко, което съм. Нека всички зли планове и действия, мотивирани от завист, бъдат анулирани. Отче наш, който си на небесата, да се свети името ни. Да дойде при нас нашето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес, прости ни съгрешенията, както и ние прощаваме на длъжниците ни. И не ни въвеждай в изкушение, но ни избави от лукавия. Здравей, Мария, пълна с благодат, Господ е с теб. Благословена си ти между жените и благословен е плодът на Твоята утроба Исус. Света Белогородице, Белогородице, моли се за нас, грешните, сега и в часа на нашата смърт. Амин. Вземете кръста си и с власт повтаряйте с вяра: Господи Боже на любовта, Господи Боже на милостта, Небесни Отче, всички пълни с надежда, в името на Господ Исус Христос, Твоят възлюбен Син, идвам да те помоля, че Твоята мощна любов може да ме освободи от всеки капан, планиран от тези, които не ме обичат. Сега отменете целия план, създаден от силите на тъмнината, с намерението да присвоя това, което Господ ми е дал във вашата огромна доброта и милост.